В националния план за вакциниране срещу COVID-19 вече са определени групите, с които ще започне вакцинацията. Другите групи, това са, които са непосредствено близо с болните, опасна установка, това са лекари, сестри, санитари, и служители на Министерството на вътрешните работи. Второ, това ще бъдат групи на хора, които са над 70 годишна възраст. Как деца от Северо-Западна България имат желание да учат, а не могат заради слаб интернет и липса на устройства? Европейската комисия ще съди България заради мръсния въздух, защото системно не са били спазвани допустимите стойности за прахови частици и не са били предприети мерки. Това е посветило нас 18. Добър вечер. Първият вариант на националния план за вакциниране вече е готов. Определени са групите, с които ще започне вакцинацията. Първи са лекарите, сестрите, санитарите и служителите на МВР, които са на първа линия. Втората група вакцинирани ще са хората над 70 годишна възраст. Останалите детайли ще бъдат уточнени до утре и планът ще бъде предложен за одобрение в Министерски съвет. Планът за ваксините вече е готов на Чернова. Остават някои детайли, но 100% е сигурно. Всеки, който желае доброволно и безплатно да си я постави, да може да бъде поставен. Това се иска от вас, професор, полковник Гигов. Дори ваксините да дойдат утре, страната ни вече знае как да ги разпредели. Това увери началникът на новия щаб за имунизациите. Първите групи, това са, които са непосредствено близо с болните, опасна установка. Това са лекари, сестри, санитари, този аспект. След това са определени като втора група, тъй като... Там са и шофьори, на линейки, нали, всичко, което е вързано. Причиното и служители на Министерството на вътрешните работи, които също имат контакт, така за това са представители. Второ, това ще бъдат групи на хора, които са над 70 годишна възраст. По предварителен план, държавата ще бъде разделена на 7 региона. Да бъдат разположени отговорни резеите, които отговарят за целия регион, с ясно разписани логистични връзки между съответните резеите в региона. А в случаите, в които цели групи трябва да бъдат вакцинирани, ваксината ще отива при тях. Обсъждаме варианта, в който да направим и мобилни екипи там, където това е наложително да се отиде с по-голяма група от вакциниране, например в домовете за възрастни хора или в училищата. Все още обаче в училищата ще могат да бъдат вакцинирани единствено пълнолетните. Децата за сега са изключени. Това е също един проблем за бъдеще. Ще има ли ваксина за децата? Европейската агенция по лекарствата продължава проверките на ваксините и ще обяви решението си на 29 декември. Но още преди него европейските държави се оборудват с фризери и хладилници за ваксините, защото предварителните данни са обнадеждаващи. Аз лично казвам, аз ще се вакцинирам. Аз вярвам на това, което ще реши Европейската медицинска агенция. А дали освен безвредни ваксините ще са и ефективни? Отговорът на този въпрос, според академика, ще бъде ясен след 2 години. Народното събрание даде зелена светлина на кабинета да купи 4 вида ваксини срещу коронавирус, които са одобрени от Европейската комисия. Това стана след бурни двучасови дебати, в които управляващи опозиция влязоха в остър спор дали да бъде изслушан премиерът и дали ваксините са доброволни, безопасни и безплатни. Още в началото на пленарния ден управляващи опозиция се скараха, след като предложението на БСП да бъде изслушан премиера бе отхвърлено от мнозинството. Елате тук, господин Борисов, и обяснете на българския народ какво правите. Оплашен от ситуацията и отказваш да поеме отговорността за последиците от кризата, иска от нас, народните представители, да му подпишем празен чек и да ни ползва като индулгенция за това, което предстои. Купуването на ваксини и вакцинирането срещу COVID-19. Когато цялото общество е настръхнало и когато е разделено, ние трябва да дадем на българите спокойствие, сигурност, прозрачност и информираност. От ГЕРБ обвиниха левицата, че политизират темата за ваксините и насаждат разделение в обществото. Вашата обсебеност в желанието да видите министър-председателя тук може да бъде обект на дълго психологическо изследване. Моля ви да не допускате и внушения,
които, за съжаление, наистина имат като последствие разделение на българското общество. Защото само ако сме единни и не внушаваме страх на българските граждани, като очакваме от това да имаме политически дивиденд, само тогава може наистина да покажем един парламент, който се очаква от българските граждани. От ДПС заявиха, че ще подкрепят кабинета, но поискаха широка разяснителна кампания за ваксините. При липса на специфично лечение, което така или иначе не беше открито до този момент, ваксините отново ще върнат тази надежда. Ясно е обаче, че трябва да се направи много добър анализ за това, доколко те са ефикасни и доколко са безопасни. Мнозинството отхвърли предложението на БСП изрично да се запише, че ваксината ще е безплатна и доброволна. Здравният министър отново увери, че тя няма да влиза в имунизационния календар и не е задължителна. Ваксината ще се поставя след информирано съгласие от всеки един пациент, който пожелая да си я постави. Ваксината ще се поставя от лекар, който ще прецени какво е здравословното състояние на всеки един човек. Не отнемайте надеждата на българските граждани за вакцинация. Когато светлината загасне, е много по-тъмно, отколкото би било, ако не е била запалвана изобщо. Благодаря ви. С 107 гласа за и 19 въздържали се, парламентът даде карт-бланш на кабинета да закупи ваксините. Президентът Румен Радев не предвижда отлагане на предстоящите парламентарни избори. Това съобщих от прессекретарията на държавния глава. Румен Радев очаква отговорните институции да създадат всички необходими условия за честен и безопасен за здравето на гражданите изборен процес. Президентът Радев призова планът на правителството за възстановяване и устойчивост на България да не се превръща в средство за усвояване на финанси чрез саниране и строителство. Той представи предложените от президентството проекти за модернизация на България за прозрачно и ефективно управление, разработени от неговите експерти. Наведнъж съм споделял, че каквито и социални и икономически модели да прилагаме, каквито и финансови средства да изразходваме, те няма да имат ефект и полза за обществото, ако не се смени моделът на управление. Докато не засилим гражданският контрол върху работата на правителството. Докато не установим ясни механизми за прозрачност, отчетност и отговорност в неговата работа. Също така вярвам, че не след дълго ще имаме правителство, което ще има амбицията да работи ефективно и качествено в интерес на българските граждани, а не на определени бизнес кръгове. Правителство, което ще няма да взема решения за изключително кратко време, в рамките на минути, за милиарди, без достатъчно обосновки, без достатъчно информация, без ясния механизъм. Прокурор, който да разследва главния прокурор, предлагат управляващите. За целта депутати от ГЕРБ и Обединените патриоти внесоха в Народното събрание законопроект за промени в Наказателно-процесуалния кодекс и Закона за съдебната власт. Прокурорът, който да разследва евентуални престъпления, извършени от главния прокурор, трябва да има минимум 12 години магистратски стаж, т.е. да отговаря на изисквания за прокурор във Върховната касационна прокуратура или съдия във Върховния касационен съд и Върховния административен съд. Трябва да има оценка от последната атестация, много добър, и през последните 5 години да не му се налагани дисциплинарни наказания. Право да предлагат прокурор, който ще разследва главния прокурор, ще имат минимум 6 членове на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, а самият избор на прокурора, разследващ главния прокурор, ще се прави от пленума на Висшия съдебен съвет. Делата за престъпления, извършени от главния прокурор, ще бъдат подсъдни на специализирания наказателен съд. Данните за разпространение на коронавирус в страната показват 3138 нови случая при направени 8478 PCR теста. Това означава, че близо 37% от тях са положителни. Най-много случаи са в областите София, Пловдив и Варна. Излекуваните през последното денонощие са над 2200 души, а починалите 159.
Слаб интернет и липса на устройства оставят стотици деца в Северозападна България без обучение. Над 1000 са учениците от различни класове, които нямат мобилни устройства. Най-много те са в началните и прогимназиалните класове. Невъзможно е и за деца от селата, където интернет покритието прекъсва или изцяло липсва. Един такъв пример е село Баурене в община Криводол, където населението е бедно, безработицата е висока, а интернет покритието не е винаги надеждно. Лозана и родителите живеят в края на селото. В първите дни на онлайн обучението се налагало да работи с учителите си чрез обикновена телефонна връзка. Те извънеха, обясняваха и по телефона и тя учеше с този телефон. Сега добри хора подарили на детето телефон, който може да осигури интернет връзка чрез предплатена услуга. Ваучерът струва 15 лева, но понякога и той не е надежден. Днес един от господина ми изпрати тест, обаче аз не можах да го видя и не съм го решавала още. Защото нямам интернет. Детето пак опитва да го направи, но не може да отвори нищо. Имам мобилни данни, обаче са прекалено малко. Трудно се справяме, защото аз работя на 4 часа. Гледам една баба, взимам 250 лева, най-много парички. И не може за ток, за вода, за облекло, за храна, за всичко с тия 250 лева. Просто няма как да вкарвам всеки път ваучер, за да мога да учи. Тя се учи, много се учи. Виктория обяснява, че дори когато купят ваучер за интернет, наличието му е под въпрос. В много райони от Северозападна България интернет покритието е слабо, независимо дали е кабелно или мобилно. Родители ни сигнализираха, че това води и до друг проблем. Неизвинени отсъствия за децата. Силвия живее във Враца, но въпреки това се случва интернетът да се разпада, което създава притеснение на сина й, който е петокласник. Дали отсъствието му ще бъде извинено? За мен не е оправдано. Може да спре тока, може да спре интернета, може детето да се е забавило при влизането в онлайн часа си и в същото време проверява дали е там. Според мен е по-удачно се проверява дали в деня е там. Потърсихме началника на регионалния инспекторат във Враца за проблема с липсата на интернет покритие и невъзможността за много ученици да учат дистанционно. 1149 ученици нямат електронни устройства и липса, разбира се, и на интернет. За тези деца в училищата се организира алтернативно обучение, като ще им се разнасят материали от образователните медиатори. Относно извинените и неизвинените отсъствия при проблем с интернет мрежата от институциите обясниха, че към тях не са подадени подобни сигнали. А иначе, въпреки проблемите, пред които е изправена малката Лозана, не спира да мечтае един ден да стане учителка, да бъде до учениците си с или без интернет връзка. Да им помагам с каквото мога, да се старая да ги науча на нещо. Момичето и нейните съученици се надяват кризата с коронавируса да свърши бързо, за да могат да се върнат в клас, където са убедени, че връзката с училището е най-сигурна. След репортаж на Посвета и у нас, в който ви показахме за изискването бездомните хора да бъдат настанявани в приюта в Русе, след отрицателен PCR тест, който трябва те сами да платят, проблемът вече е решен. Създадена организация социалните служби и регионалната здравна инспекция да поемат разходите за изследването на хората от улицата. Комисията за енергийно и водно регулиране обсъди нови цени на водата в 26 региона на страната за следващата година. Те се движат в широк диапазон от поскъпване с 6 на 100 до поевтиняване с 22% за различните ВИК дружества. Ако предложението бъде прието, в София водата ще се повиши с около 17 стотинки на кубик, в Разград с 20, в Плевен с 6, във Варна с 3 стотинки. Най-голямо поевтиняване ще има във Видин близо 50 стотинки, в Добрич 45, в Сливен 43 и в Ямбол 35 стотинки на кубик. Европейската комисия реши днес отново да заведе дело срещу България заради качеството на въздуха. Страната ни вече беше осъдена от съда на Европейския съюз през 2017 година. Повторното даване на съд е заради неизпълнение на решението от преди 3 години и продължаващото системно неспазване на пределно допустимите стойности на прахови частици във въздуха.
Решението на съда от 2017 година не беше свързано с налагането на финансови санкции. Страната ни трябваше да покрие съдебните разходи по делото и да предприеме мерки за подобряването на качеството на въздуха в най-кратък срок. Според Еврокомисията обаче това не е станало. Данните от 2017 насам потвърждават, че установеното от съда системно и постоянно неспазване на допустимите стойности продължава. Затова днес Брюксел отново реши да заведе дело срещу България, като този път съдът може да наложи и финансови санкции срещу страната ни, както за времето изминало след първото решение, така и за времето от второто решение до осигуряването на цялостното му изпълнение. Според Брюксел, повечето мерки, за които България е докладвала, са още в подготвителна фаза и предстои да влязат в действие чак през 2024 година. В страната ни се наблюдават някои от най-сериозните превишавания в целия Европейски съюз, както на годишните, така и на дневните пределно допустими стойности на прахови частици, което представлява сериозен риск за здравето на хората. Мощна експлозия разтърси индустриална зона край британския град Бристол. Съобщава се за множество жертви и ранени. Причината за взрива е авария в станция за пречистване на отпадни води. Очевидци разказват, че взривът е разтърсил сградите в района. На място има поне 10 линейки, пожарни коли и спасителни екипи. По данни на българското посолство в Лондон няма данни за пострадали българи. Мисията ни е в контакт с местните власти и е в готовност да окаже съдействие при необходимост, съобщиха от Външно министерство. Сега към коледния дух, който все по-силно се усеща в Нью-Йорк, където за 88-ми път бяха запалени светлините на елхата пред Рокфелер Център. Дървото е норвежки смърдж, високо е 23 метра и е осветено с 50 000 лампички. По традиция запалването на елхата привлича стотици зрители. Тази година мерките не позволиха присъствието на публика, но до края на януари хората ще могат да си закупят билет, с който да си осигурят 5-минутна визита на дървото отблизо. Церемонията беше предавана на живо по телевизията, а музикални звезди отправиха своите коледни поздрави. Най-запомнящ се беше един необичаен дует – Доли Партън и водещият Джимми Фалън, които изпяха обичана коледна песен на Марая Кери. Лудогорец ще се бори за първа победа в Лига Европа срещу Антверп. Тази вечер шампионът на България гостува на белгийския тим, а двубоят ще бъде предаван пряко по БНТ-1 от 19.55. Студийната програма започва в 19 часа, а емисията новини в 20 часа ще можете да видите по БНТ-4. Другият ни представител в Лига Европа, ЦСКА, е гост на Клуж. Тимът, воден от Бруно Акрапович, ще търси реванш от румънския шампион. Двубоят ще бъде излъчен по БНТ-1 от 22 часа. Сега останете с Надя Обратенова и предаването още от Деня. Довиждане!